Остават броени дни до края на 2015 година и е време за равносметка. Добре е тази равносметка да се прави от правителство и управляващи, но и ние от опозицията имаме правото да направим равносметка на годината. Сега, когато все повече е ясно, че онова, за което говорихме и предупреждавахме през цялото време, се случва. Все по-видими са резултатите от кабинета Борисов 2, защото 2015 година може да се определи като годината на големите приказки, годината на лъжи, които не се сбъднаха, годината на неизпълнените ангажименти на управляващите, година на политическа нестабилност и отсъствие на посока в управлението, отсъствие на посока за България, година на социално замразяване, увеличаваща се бедност и демографска криза, която убива бъдещето на България. Година, в която икономическата стагнация все повече се усеща от бизнеса и не случайно вчера това беше публикувано и като доклад на Българската стопанска камара. Година, която доведе до въвличането на България в дългова спирала. Година, в която България продължи да загърбва националните си приоритети и покорно да навежда глава пред интересите на други държави. Година, в която хората у нас нямат особено големи поводи да се гордеят с онези, които избраха да ги управляват през есента на 2014 година. 2015 ще се запомни и с това, че така и не стана ясно кой точно и кога участва в управлението на страната. Първоначално обявената четворна коалиция от време на време ставаше петорна, на моменти беше шесторна, но принципите, на които се формира тя от самото начало, очевидно бяха свързани не с онова, което беше декларирано, а с самоцелното участие във властта и запазването й на всяка цена. Явно никой няма интерес да разкрие, че всъщност коалиция няма, а мнозинствата се формират не на политически принципи, а въз основа на икономически, частни и други неполитически интереси. Още по-видно е в края на тази година, когато имаме ситуация, в която управлението участва и самоопределилата се опозиция от реформаторския блок. Така става все по-ясно, че участието в управлението се извършва на изцяло безпринципна основа. А водещи са определени корпоративни и лични интереси, амбиции на кръгове, които много често са с неполитически характер. Не е никак чудно, че в тази формула за участие в управлението на почти всички партии на всяка цена България все повече от година върви без посока. Започнало с гръмки обещания за реформи, управлението единствено задълбочи проблемите в секторите, за които има претенция, че ги реформира. Решенията се променят постоянно според моментното настроение на министър-председателя или според интересите на някоя друга държава. Приключихме миналата година с изключително спорни изменения в Закона за бюджета на НОИ. Така и не се приложиха. Законът беше отменен, после не се прилагаше, което ясно даде сигнал още в началото на годината, че България не е държава на върховенството на закона. Още в началото на годината оценката на Европейската комисия по доклада за напредъка беше ясна. Започнаха големи приказки за реформи в съдебната власт. И с стратегията, и с първи опит за Конституция, и с втори исторически компромис. Днес, преди малко, видяхме докъде докарахме работата, промени в кабинета, без да се сменя политиката. Политиката, която беше оценена и от Брюксел, и която след месец сигурно пак ще бъде оценена и пак по същия начин. Казаха ни, че сме предоговорили условията по договорите с ТЕЦ-1 и ТЕЦ-3. Но се оказа, че подобно предоговаряне и досега не се е случило. И днес енергетиката е в по-лошо финансово състояние, от когато и да било досега. Правителството не направи нищо за спиране на неправомерната държавна помощ, плащана чрез цените на тока от българските граждани на електрическите централи в басейна на Марица изток 1 и 3. Обеща се да не се вдигат данъци
и 270 хиляди работещи бедни го усетиха в първите 4 месеца на миналата година. Вдигнаха се точно техните данъци с 10%. Каза се, че няма да има данък уикенд. Вчера българските граждани разбраха, че всъщност данък уикенд ще има. Изненадващо се разбра, че този данък, популярно наречен уикенд, е заобиколил някакси декларациите и приказките в Народното събрание, обещанията на политиците от управляващото мнозинство да няма такъв данък. В средата на годината, 5 месеца преди да го направят, ни увериха, че няма да има увеличение на цените на винетките. А днес ни казват, че 50% увеличение е малко и хубавото тепърва предстои до година и по-до година, когато кабинета Борисов пак се надява да решава тези въпроси. Имаше опити за приватизация на железници, пощи, болници. На никой от тях не успя пред надигащото се недоволство на хората. Но тези опити не са престанали. И ще следим внимателно как кабинета скритите намерения, невидимите резултати ще ги реализира през следващата година. Имаше още много лъжи изминалата година, но както обикновено в България виновни за тях няма. Правителството си е все така широко, многопартийно, многопластово и конструирано на принципи, в които едни излизат, други влизат, но сметките се плащат от българските граждани. Кабинета Борисов 2 се върна в практиката на социалното замразяване, познато ни от кабинета Борисов 1. Въпреки многомилиардните заеми, въпреки уж при изпълнението на бюджетните приходи, така и не се намират пари за майките, за децата с увреждания, за първокласниците, а демографската криза продължава. Не беше изпълнено решението на парламента за краткосрочни и средносрочни мерки за борба срещу демографската криза, а в същото време бюджетната процедура приключи и сега е ясен отговора на министър Калфин и на правителството, защо не предвидихте пари в бюджета. А това, което ние от БСП лява България предлагахме, без лека ръка отхвърлено от вас, уважаеми народни представители от мнозинството, които подкрепихте решението за тези краткосрочни и средносрочни мерки за борба с демографската криза. В здравеопазването гражданите се разделиха на такива със социално значими заболявания и такива, които чакат или седят вкъщи и се самолекуват, или обикалят по баячки и знахарки, защото иначе чакането им идва в повече. В образованието насочихме оскъдния и намален ресурс за образование и към частните училища, без да си даваме сметка, че 20% са отпадащите деца между първи и 8 клас, без да си даваме сметка, че тази година 13 500 по-малко от първокласниците тръгнаха на училище в България, родителите ги закараха в чужбина, и без да си даваме сметка, че обещанието за учене вкъщи не може да излъже родителите, които плащат редовно своите данъци. Уважаеми народни представители, защо управляващите са се вкопчили в запазването на плоския данък, който обслужва интересите на тесен кръг от хора и товари несправедливо милиони българи? Нали често коментирате, че той е въведен по наше време? Хайде, като е нещо лошо, да вземем да го отменим, защото обикновено, къде е Георг, тук не го виждам, да каже как е било преди, той вади подборни примери. Ами дайте да вземем плоския данък и да го отмениме, скъпи Георг. Не, ако обичате, само ви моля, не дайте да влизате в диалог с човек, който го няма в залата. Чакам го. Добре, няма. А какъв диалог? То няма страна. Аз търся Георг. Тогава водите монолог с човек, който не е в залата. Защо не се прие законопроекта ни за въвеждане на намалена ставка на данък добавена стойност върху детските храни, играчки и някои социални услуги? Уважаеми народни представители, многото приказки за стабилност водят до една перманентна нестабилност в България и вчера го констатира и Световната банка в поредния си доклад. Че ръста на брутния вътрешен продукт, ръста на икономиката в България е твърде различен от този при нашите съседи – Полша, Румъния, Чехия, страните от Югоизточна Европа, които с други темпове и с други политики определят перспективите пред техните страни.
През тази година се мълчеше доста и за бежанците. Хубаво, че е тук вицепремиерът, в чийто ресор е тази тема, защото българските граждани още не знаят това, което вчера, днес се договаря в Брюксел от началото на месеца с Турция. От тези 400 хиляди за разселване бежанци от Турция, колко ще бъдат заселени в България? Приключвам. И новата агенция, на която и ние ще участваме в плащането на сметката, само шенгенските граници ли ще пази, или и ние ще се ползваме от охраната на тази агенция? Уважаеми народни представители, времето винаги не стига, когато се казват истини. За лъжите винаги време има. Новата година дано да донесе на българските граждани повече истина от правителството и мнозинството. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Миков.